Има математически програми за композиране на музика. Например, Айва е първият виртуален композитор, който бива признат от музикалното общество. Създадена чрез алгоритми, които анализират хармонии, ритми и емоционални модели в музиката, тя доказва, че математиката и креативността не са противоположности, а партньори. Изкуственият интелект използва математически модели, за да композира мелодията, но вдъхновението идва от човешката чувствителност. От стремежа да търсим красота и хармония. Именно в тази симбиоза се ражда нов начин за създаване на музика, която не само докосва сетивата ни, но и ни кара да се замислим за бъдещето на изкуството. Нека тази песен бъде мост между технологията и емоцията, между числата и усещанията. Доказателство, че музиката, дори когато е създадена от алгоритми, винаги остава човешка. Песента "Безкрайно като пи" изпълняват ученици от 9 Ж клас от вокална група "Медени гласове" с ръководител Петя Драгнева. Текст ChatGPT. Музика Айва.